Чакай, бе! Здравейте хора, с това ново видео, където все пак сме още на лайв в TikTok. И играем на Dead Rail с Майкъл, Кристиян и Даниел, който можете да сте го видяли в миналия епизод. И сега да продължим с... да. Играта. С играта, да. Започвам ли? Ако някой сега е бил в лайфа, до сега... Айде. Късметлия ще бъде във видео. Тук ли сте? Всичките тук ли сте? Да. Даниеле, аре, Велев, да слагам ли бард Велев, да слагам ли бард лайерите? Дани, за какво ги слагаш тук, брат? Велев, да слагам ли тези неща? Къде да сложа тези бард лайер? За сега няма да приемам покани, защото не искам да... После. Нали... Да почвам ли? Да. Добре, айде. Ние вече сме приготвени за това споко. Там има дайнамайт, Strike me down, Zeus. Не, да тръгваме без спирки, да тръгваме без... Добре, тръгай. Не мога. Добре, драги мой приятелю, знам юзера ми как е. Не трябва да ми го повтаряш. Иначе такова. Да спираме ли тук, да... Не. Не мога, чакайте. Не ми спира. Ми дай да закарам! Моля, Добре. цялото лоровете на видео. Не, да не спираме. Давай! Даниеле, карай ти! Давай! Почвайте! Мали... Велев! Даниеле! Карай! Майкъл, как е? Майкъл, внимай! Strike me down, Zeus. Извинявам се, драги мои приятели, но сега няма да приема покани. Защо спря? Даниеле! Дани, вземи колкото можеш. 1, 2, 3, 4... Аре, готови сме, аре. Не слагай по 4, така се уейства. Да, повечето са лесно така. Слагай по 3. Да. Мали как не съм паднал още? 1/3 от кол се уейства. Стело, виж... Старлинг! Спиркайте! Stalling town. We found stalling town. Ала! Ай, полюбели бъци! Абе хора, защо не? Даниеле, спирай! За какво караш още? Не мога да мърдам! We found stalling. Стело! Дани, дай ми кончето ти. Аз ще го намеря газово. Той си има име, Петър. Извинявам се, ние го намерихме за тебе. Ако не ми го дадеш, трябва да глична. Стело! Какво? Дай ми Петър. Такова, можеш ли да кажеш за нашия канал? Нали помниш за нашия канал, който аз сега вече правя? Брат, дай да го глична, дай да го Го изгубих. Драганчо го изгубих. брат, не си казах, аз знам как да го правя, не като тебе. О, ноутовете! Да, това е много важно. Има ли мъртво конче? Имаме ли мъртво конче? Майка, имаме ли някакво конче на фото? Не, мъртво не. Дай ти твой топ, Драган. Да. Намерих. Ей, той. Дай да тръгваме, бе, дай да ги вземем тия неща, да вземем. Мой ли? Даниеле, мой ли? Кое? Какво намерила? Рип. Bros, Бам. we found stalling. Както е той, как беше? Ето, дет го гледах. Забравихме името. Торча, пропускаме Торча. Лейзър бим? Торча, Кой пропускаме. взе таблетката? Аз. Таблетка за хапчета? Добре. Добре, кой има торче? Чакайте, елате тука. За кода. Майка, още не сме готови даже. Не ли сте мирно?
бежа, Крис. Брат, цели прекалено си далече. Еми, братле, ей, зай това идваше. Тук оставяш торче. Не мога. Добре, гранете го. Къде е другият динамит? Не. Къде е другият динамит? Има два динамита. Къде е другия? Има два Какво динамита. правите, Ами, бе? къде ли? Ами, Не. цели, нали бях оставил един динамит и там на оная, база. Ти ли го взе? Не, аз не съм го барал. Защо? Но какво правите, бе? Нали ти казах да го скриеш? Сега как ще влезем? Ами не можем да го оставим, то е безполезно. Да. Какво прави? То само Какво има в един, това? само един Джейд Сорт и един Джейд Маск. Помогни. Само Не. един проблем, нищо друго. Не се струва, според мен. Хора, изчакайте ме, че нещо това ми спира пак. Братле, за това не си... за това ще взимаш клавиатура с кабел, не бежична. Къде да я свържа? Аз дори не знам къде да я свържа. Свържаш се отзаде на компа. Аз ние нямаме отзаде. Как нямаш отзаде USB портове? Ами да, нямаме. Как нямаш? Не знам. Ай, как нямаш USB портове отзаде на компа? Какъв е този комп? Модерен. Модерен, ама моя комп има, знаеш ли колко USB порта? Ето е отзаде за мен, като буквално отзаде на монитор. Чакай малко. На самия комп. Не на монитора, ти какво си... Не на Брат, монитора. аз отде да знам, не играя с компютъри, бе, брат. Ние го казваме на шега. Ана, има един бонт е тук. Да, ни хвърли това. За кой? Не ми е нужен. Дани, безполезен е, само ни пречи. Аз казвам. Ай да видим дали Джей таблета може да се продаде. Кое? За колко се продават? Те видим, дай да видим. Брат Даниеле, ще остана да умреш. Ай, драги мои, там видях едно село. Айде, тръгвайте. Ей, там има Кой град. ти е? Даниеле, Драги мои, там Даниеле! има... Ари, бе! Ей, все Даниел пак заради кара. тебе съм вече стана кървава. Я щупя и това, я щупи въглищата. Дани, спри. Дани, спри! Спри, бе! Брат, глух ли си? Трябва да намерим динамит. Ето само Трябва да един. намерим динамит. Наистина трябва да намерим. Не, трябва да го оставим да се бие, човека. Трябва да го оставим да се бие. Дали за Кой? теб. Брат, що си използваш всичките булети на едно зомби или вампайр, който и да е? Давайте, тръгвай. Тръгни! Тръгвай! Тръгвай! Леле. Брат, ама няма да спираме, нали? Ще спираме тук на На големия град. този град да спрем, на този град да спрем сега. О, се знаеш какво мъкаше това? Не, Спирам. спирай! Пире, бе! Брат! Мазали ти спирам! Не е вярно! Ми къде спра тука? О, не. Не мога да спираш на порта. Не мога! Не мога! Не мога да мърдам! Пазете ме! Пазете ме! Майка, Добре съм. не се боим. Яш на хартия. Майкале, оди във влака тогава. Брат, Даниеле, ти не си забиена. Дай да ги изпратя. Какво са били? Кой има кода? Кой има Какво? кода, бе? Кой има кода? Дай, защо въобще имаш оръжие? Ти си скилър. Да, всъщност. Дай си патроните на Майкъл ходите. Той нали е с Алямато. Да, Майкъл Алямато, дай му го на него. Дай патроните на Майкъл. Знам ти дам мамото ми, бе. Не, да му дадеш патроните, оръжието, ако ще го пази.
Дайнамайт! Дайнамайт! Добре, стана ден. Да свърши. Ами за какво ти е оръжието? Ти не трябва да се биеш. Майко, цяло стадо зомбите идва към вас. И включително взе още един пистолет. Дай за какво ти е оръжие? Да, за какво В ти банката. Дани, за тебе! Майкале, за тебе! Какво му беше? Аз забравих. Не, няма нищо зад мене. О, той е голям таун. Да. Добре. Какъв е другия код на банката? Не знам. Той Данил само е там за банката, братле. И нищо не споделя. Само за банката. Къде е банката? Намерете го. Не е код за банка. Има две банки, една до друга, вау. Вижте дали той код става. 5, 4, 4. 5, 4, 4, 4, 3. Брат, какво пишеш? Чакай, че сещам, като не пълно през земята. Къде е другия код? Къде е другия код? Дайте. Кара под земята. Дайте. Кода е 5, 4, 4, 3. Брат, 5. Добре. Какъв? 5, 4. 4, 4, 4, 3. 3, да. Ето. Брат, ето. Да оставяме Стело. бондово. Да оставяме бондово, за да не... Има още един. Някъде. Къде? Къде е другия код? Какъв беше другия код? Къде я знам, все пак изгубихме кода заради Данил. Бъди по-внимателен. Как си отворил банк, брат? Той дойде тук, бе, брат. Той само тук за банките, братле, ги лутва. Той само лутва банките. Абе, бондове, какво ми даваш? Да, ми злато. Оставяме го да го умира, човек. Оставяме да го умира. Брат, да! Отворя банката, ще спечеля! Не казай лъжа. Не, не ги убивайте, не ги убивайте другите. Найс. Мали. Ой, Даниеле! Ой, Даниеле, защо въобще си музиканта, пак дори не хилваш? Да. Да, наистина. Ти си музикант, ама не хилваш. Кой това? Хилвай! Брат, си музикант. Да, просто си дам оръжието на Майкъл. Той нали Майкъл е с това. Да. Ти къси да ми казваш, аз какво ще прави? Братле, виждам самотен аутлор. Давай да тръгваме просто, тръгваме. Там виждам самотен аутлор. Защо ги слагаш на влака? Да, може. Може да играе. Ето. Олеле. Солета Братле, един се казва Солета. Солета. Солети, солети. Спираме. Чули, не спираме, одим към следващия аутпост. Нали каза, че човек се казваше Солети? Да. Само ям семейството. Добре, все пак това не е смешно, ама... Добре съм, просто се шегувам.